Здравей, България! Аз съм Марио Ангелов. Не знам как сте изкарали една седмица без мен, но на мен ми беше много тежко без вас. Затова днешното предаване ще бъде много весело, забавно и интересно. Надявам се. Причините за това са не една, не две, а цели три. Първата част влиза Ива Дамянова. Тя е първа подгласничка на конкурса Мисис Пловдив, който се проведе миналия месец. Във втората част влиза Станислав Богов. С него ще си говорим за спининг риболова и за да стане още по-красиво днешното предаване. Ще завършаме с победителката Царица на Роза в Казанлък и нейните две подгласнички. Айде да започваме, че нямаме никакво време. 51-2 минутки имам вече. Здравей, Ива, как си? Здравей, добре, благодаря. Ти идваш от Пловдив. Чест е за мене, че идваш от Пловдив специално за предаването. Отделила си, може би, целия ден, така да, да дойдеш при нас, да разкажеш за самия конкурс, как протече, доволна ли си от това, че си първа подгласничка и че съвсем малко не ти е стигнало да станеш пък победителка в конкурса? Ами, доволна съм, разбира се. Конкурса протече изключително добре. Имаше три тура, в който излизахме с първи тур елегантни дрехи, втори тур с дрехите на една известна марка, българска да, дизайнерка. В трети тур бяхме с вечерни рокли на пак прочут наша дизайнер български. Известен дизайнер български. Това е коронката, която са ти дали. Много е красива. Да. Как е? Тежи ли? Ами короните винаги тежат. Винаги и лентичката, супер много красиво. Така ли си ходиш в Пловдив сега по улиците? Или? Докато караш ти ли караш? Ли? Не, обаче след конкурса така си ходих. Така, така се прибирах и беше супер, много хубаво. Е, готино е, нали? Да. Ти, кой ти чести първи? Макар, че нали си първа подгласничка, кой така ти се обади да ти честити? Ами, първи ми честитиха хората, които бяха близките ми, които бяха на самото събитие. Какво ти казаха? Бяха много щастливи. Много развълнувани. Ти как реагира, като разбра, че си първа подгласничка? Ами, много развълнувана бях и много щастлива. Не го очакваш или? Не го очаквах. Самия факт, че имаше дълъг кастинг, който продължи, може би, 3 месеца. В какво се състоя този кастинг? Ами, какво трябваш да правите? Ами, начин е първо, всеки, който има желание, нали, кандидатстваше с по критериите. Да. След това лични срещи с самата собственичка на марката. Мадлена Иванова. Мадлена Иванова, точно така. И след така, мога да кажа, едно стабилно пресяване на финала отидоха 11 участнички. Нали, което само по себе си за мен беше вече успех. Нали, аз не се надявах на повече. Mm-hmm. Бях много щастлива, че съм на тази сцена. Надявам се, Мадлена, да не ми се срещу, тя беше ме поканила да присъствам на конкурса, но аз не успях, извинявай, но на следващия конкурс ще дойда. Държа да кажа, че това е първия конкурс, който прави тя в Пловдив и тя е много щастлива, защото той е приключил много добре, всички са били много доволни. От тук нататък какво следва? Ами от тук нататък, свързано с конкурса, ще имаме участие в международен конкурс, но не мога да... Подробности не знаеш още. Да. Добре. Но ще участваш, ще отидеш. Да. Добре. Ти дете имаш? Имам. Момиче, момченце? Момиче. То как го виждаш? Твоите стъпки ли ще поеме или? Еми, тя върви вече по моите стъпки, да. Да я запишеш на детски конкурси и такива за... Еми, тя е малко големичка за детски конкурс. Колко години? Тя е на 21. Уха! На 21 години? Дъщеря ти? Точно така. Чакай, аз мислих, че си на 25-6 някъде. Благодаря. Че много голяма дъщеря. Ми тя направо си е готова за мис. Тя е готова за мис, точно така. Ми браво. Ми трябваше да вземиш и с тебе. Аз не знаех, че е толкова голяма. Направо ме изненада. Браво. Добре, как поддържаш тази фигура? Какво правиш? Наистина направо ме изуми. Аз сега, нали, тривиалното ген. Ген, окей, ама ти лягай си в 6 сутринта. Да, хубаво човек да се опитва да живее така максимално здравословно, да внимава с храната. Нали, аз не съм някакъв крайен такъв човек, който живее на режим и така нататък. Всяко нещо трябва да бъде без прекаляване.
И забавления, и хранене, и... Вие му направо може да си... То двете като излезете, мога да ви мисля, че сте сестри. Да, направо. Обикновено така се случва. А пък то се оказа, че са майка и дъщеря. Добре, ти какво беше усещането, когато излезе на подиума, когато дефилираше там трите кръга, после пък когато те обявиха? Много вълнуващо, защото... Така, аз преди да родя дъщеря си, съм се занимавала активно с мода. Била съм професионален модел и мога да кажа, че имах една доста добра кариера, но реших, че трябва да се омъжа и да... Ти малко изпревари моят въпрос, ще да питам каква искаш да станеш като малка. А добре ли ти, защо чак след толкова 20 години реши да участваш на мисис? Защо чака толкова много? Не знам, може би момента дойде. Имах така една носталгия и една нужда да се върна към тези неща. А на мис участвала ли си? Участвала съм, там, да. Какво се случи? Значи на мис съм участвала на мис туризъм. Спечелих мис туризъм зима. Това говоря за... Та пак в Пловдив ли? 2000-та, не. Национален конкурс. Провеждаше се в Боровец. Браво. И на още няколко, но те не са чак значи толкова... Значи ти си имаш опит, така, имам, да, доста сериозен опит си имаш, където през годините си натрупала. Сега аз доколкото разбрах, те не са участвали само от Пловдив. Точно то било така. И към южна така част, да, на България. Да, аз съм от Самоков. А, от Самоков си? Да. И браво. Но имам жилище в Пловдив. Ти си живееш в Пловдив от много години. Не, и в Самоков живея, и до Пловдив отскачам. Мъжът ти как реагира на тези твои изяви по конкурси? Той е много ме Знаеш подкрепя. Какъв, какво е, как да кажа, отношението на конкурсите, на хората към тези конкурси? Хейта какъв е, нали знаеш за какво става въпрос? И затова ми е странно как той пък съвсем нормално го приема. Ни те е спрял? Не, той даже винаги ме подкрепя в всички мои начинания. Така че никакъв проблем не съм имала с него. Хейта към тези конкурси по-скоро е, защото хората гледат някакси много повърхностно на тези конкурси. Че едни хубави момичета, жени отиват да се показват, а то всъщност не е така. Повечето конкурси са обвързани с много каузи, благотворителни. Всяка при една... тебе има ли? Ми, разбира каква се, е твоята има. Благотворителна кауза? Аз имам няколко. Не, говорим тук за конкурса конкретно. Конкретно за конкурса организирам един кулинарен базар изложба. Това в Пловдив? В Самоков. А, в Самоков. Да. Добре. И средствата... Кога ще бъде? Знае ли се датата? Или ами да, той се прави винаги около Бабин ден. Ага, февруари, вие си имате... Месец, той си като традиционен, така ли? Традиционен вече, да. Вече се прави над 10 години. А, идеално, браво. Да, и средствата се даряват на семейства, които имат репродуктивни проблеми. И това е чудесно. Да, работиме с съдействие на МБАЛ Самоков. Да, местната болница. Да, които те подават. Хората се пазват анонимно, естествено, защото въпросът е деликатен. Да. И така, но е много успешно като... Това е много добре, да, но всъщност сега вече следващата година, нали, за Бабин ден, да го развиваш все повече и повече и повече средства да се събират, за да могат да помагаш на повече хора. Дай а ти в случая, нали, като си толкова успешна дама, ти как се справиш с... Защото в България има голяма злоба. Как се справиш с това? Хората завиждат много. Майна, тя много е лесно да говори тук, нали? Аз да ти кажа, но обръщам внимание на тия неща. В смисъл, аз съм се фиксирала в моите си начинания. Сега с тези социални мрежи няма как да не го видиш. Айде, преди добре, няма, но сега колкото и да се може да стигне да до твоите очи. Да кажа, не се обиждам. Не може по никакъв начин тия неща. Просто не ми влияят. Не знам, аз някакси така съм се изградила, че може би защото съм много ден, считам и успешен човек и тези неща не ми влияят. Значи на мен ми влияе мнението на близките ми, на хора, които означават нещо в моя живот. А така то е ясно, всеки си говори, нали, каквото си реши. Сега, ти работиш. Умея да се опазвам. Ти си родител. От словата, да. Съпруга. Как успяваш всичките тези неща да ги съчетаваш? С добра и лично време има ли? Има. Да ходиш на Пампорово там, да караш ски? Има, разбира се. Организация. Това е. Ти... Аз я умея.
Чудесно. Това за една дама направо събитие. Така организирана. Ами ти скорото може да участваш на конкурса Мисис Баба, примерно. Еми, живи и здрави, да. Защо не? Мъжът ти, що не го пуснеш и него там, на мистър да участва нещо? По един от семейството. А, само един. Не е нужно всичките. Добре. Нека да кажем, че титлата спечели Мисис Плодив 2024 е взе Лиляна Ангелова от Пловдив. Да. Ти познаваш ли я нея преди това? Ами, лично не. Лично не. Как ти се стори? Според теб, тя ли заслужаваше да е първа? А сега аз не мога да давам такива оценки. Имаше жури, то беше 15-членно. 15-членно? Точно така. Що голямо жури? Имаше и представители на медиите в това жури. Браво. Така че те са дали своята оценка и резултатите са тези. А ти можеш да участваш следващата година пак? Или вече не може? Един път ами, и край? Не знам. И за да станеш честно първа. Честно казвам, не знам. Аз ще готвам с тебе. Ще се пробвам. Така, втора подгласничка на Мисис Пловдив 2024 е Стефи Иванова от Пазарджик. Пък е тя. Да. Тя... Много приятно момиче. Готина. Да. Ние така не се познавахме, нали, преди това. Просто на самия конкурс, доколкото е възможно, се опознахме. А ви имате ли някаква специална подготовка, която провеждате? Защото, нали, ти, окей, имаш опит, нали, но другите момичета може изобщо никога да не се се занимавали с такива неща. Аз за това се явих, това бях номер едно, за да вървя и те следват това, което правят, за да бъде по-лесно и по-спокойно за всички. Ами, трябва да приключваме с тебе, наистина много ми е приятно да си говориме. Пожелавам ти успех на всички начинания, които ще се занимаваш от тук нататък, на каузата в Самоков, нали Самоков беше? Самоков, да. Да не объркам. И да ни гостуваш пак с някакви нови постижения. Дъщеря ти, ако участва и тя на конкурси и така нататък. Ще се виждаме пак с тебе. Интересен разговор да проведеме пак. Нали? Благодаря, да. И да направиш плащче, малко така, тенда фаниш. Да, ти си, от имаш, тук ли, заминавам на градина, така че... А, идеално. Е, перфектно. Всичко е. Значи, ти си, ето виж как един човек с добра организация. Точно. Предавания, плащче, купони и после се връща в Пловдив да работи. Да, защото аз работя и в общината. А, ти в общината работиш? И там. Е, как да ти от Пловдив пък работиш в общината, значи... Самоков? Значи аз живея в Самоков. Живея в Самоков, имам апартамент в Пловдив, нали, прекарвам и време и там. Но като цяло и бизнеса ми е в Самоков. Собственик съм на верига магазини за хранителни стоки. Голяма работа. Напред на морето тук, да. Да, ми е добре, съм да извеждам... също така и общински съветник в община Самоков. Ето ти трябваше оттам да тръгнеш, имаш магазин за храни, затова изглеждаш така добре, защото дадеш качествена храна. Нали така? Да. Добре. Да. Уважаеми зрители, вижте нашите реклами и идваме след малко. Готов ли си? Защо си го причинявате? В лазерно-естетичен център Оренда държим както на резултатите, така и на комфорта на нашите клиенти. Безкомпромисно, но и безболезнено. Оренда. При нас красотата не иска жертви. След рекламите сте с часът на Марио. Продължаваме с Светослав Богов. Здравей! Здравейте на теб и на вашите зрители. Сега с теб ще си говорим за един спорт или хоби, не знам как да го нарека, който на мен е толкова далечен, спининг риболов, нали така? Точно. Правилно го казвам. Яни, разкажи какво представлява този спорт. Така, то е хоби, за някой и вече е хоби, спорт. Да. Главно се различава от нормалния вид риболов, за това, че постоянно се обикаля и затова идва и името спининг. Постоянно се върти. Какво карата. Имаш предвид обикалям? Къде обикалям? Реки, обикаляш реки и планини. Постоянно си в движенията, си рибите, къде възможно да се скрият под дървета, под вирове. Постоянно трябва да ходиш и да ги търсиш. Тук ти трябва да...
Как ги търся? Аз така просто око мога ли да ги видя? Вървиш по възможно най-тихия начин, като внимаваш, примерно като вървиш да не чупиш колони. Някакви специални обувки ли трябва да имам тогава? Бос, джапенки, бутуш. Добре. Ако шега изрва водата, бутуши, от кръста или от кръста нагоре, като се внимава, понеже това са риби, които постоянно обитават тези води и са много... наясно са много, нали, какви заплахи има и са постоянно подготвени. Добре, ти как научи за този спининг риболов? Изобщо, и как така се разви, нали, да го практикуваш и да си добър в... Началото всичко започна покрай баща ми. Той е така главно ма бутна към риболова, вече с течение на обстоятелствата и вече интернет пространството. Човек се така се апгрейдва и взе да става много популярен в България този вид риболов. Изкарват се доста хубави риби, диви и много, тръпката е просто неописуема. Ти там, как ти каза, нали, трябва да е тишина, значи предполагам фърляш телефони, интернет и да нямаш обхвати, абсолютно всичко изчезва. То някой път не ти позволява самата ситуация да имаш обхват, понеже отиваме много навътре в гората, вървим с километри. Добре. И с часове. Да, аз това ще кажа, сега, ти през това време някой твой познат, то кога е, сутрин, обед, вечер ли, кога лъвиш? Зависи какви риби, но масово е сутрин. Тръгваме към 3:30-4 в страната. Да може... Тогава някои твои приятели в заведенията са така, пък ти ставаш да ходиш. Засичали сме се, те се прибират, аз отивам на къде, на там. Ами може, да. Аз се позволявам да говорим на ти с теб, защото твоята приятелка я познавам от много години, тя ме е идвала два пъти даже, вече опитна. Тя ме е голяма опора. Сигурно с нощи тя давала съфети, нали? Със сигурност. Не, аз ниска се прибрах. Къде си ходил? Бях малко по-варно, по работа. Да лувваш ли там? Да. Добре, какво лувваш там? Там главно наблягаме на морските. Не, морски врани и скорпиди. Добре, ами сега виждам, че ти си ни донесъл някакви неща. Давай да разкажем за какво става въпрос. Това е самата спининг върица. Тя е по-различна от другите, да, нормално. Да, тя е двуделна, като 90% са изработени от карбон. Кофтито при този вид риболов в спининга е, че много трудно ще успееш да с една върица много риби да хванеш. В смисъл от всички видове. Аз да покажа. Специалното на тази върица, тя има и българска намеса в всеработката. Ето българите къде ли нямаме намеса? Да, всякъде са намесени. Малко ще зачишеме тази тема. Добре, а това, тези двете са заедно върви. Да, къде? Точно така. Тази част влиза в горната. Може да сглобиш. Да сложим ли? Да. Чакай да видим сега кое ще е тук. То много финно, бе. И като трябва водачите да спазват една линия. Нали, тук вече се... Водач? Това се казва водач. Ага. Чакай да видим една линия ли? Добре, че тя е женската и е тук линия. Долу вече се слага, нали, макарата. И, не, няма да я слагам. Да. Или ще я слагаме, или? Няма смисъл. Няма, добре. Тази върица е така наричана универсален върица. Тя се държи от тук, предполагам, нали така? Или ето, къде тук, я държиш? Ето, тук трябва тя ръката. Тук трябва да ме. И да, като между пръстите ти влиза... Чупиме, да. Между пръстите ти влиза е това. На макарата. Ето, много луксозно това нещо. Да. Така, добре, разказвай, да. Тази пръчка върши работата на няколко върици, тъй като не може с една върица да ловиш няколко вида риби. Тъй като, примерно, пастърата иска по-мека върица, кефалите искат по-твърда, враните също искат по-твърда. Тази върица е комбинирана така, че съчетава няколко върици в едно, така наречената универсалка. Добре. За универсален риболов аз използвам за абсолютно всичко, всички риби имам фанати на нея и е така доста един компромисен вариант. А тези неща? Така. Тези неща, забравя да кажа, наблягаме на ултралайт риболов и лайт риболов. Това са, какво е това? Това е риболов с леки примамки. Не знаеш какво ще хванеш, но донесъл съм да ти покажа на какви... Добре, с тази примамка какво хваща? Така, Шаран. Това също е българско производство, жълтото. Да. С това хващаме главно кефали. Но колегите... А те на какво го определят това? Това е стършъл. Опа, чек, че, да, да не хванеш голяма риба. Да. Рибата като го види това, тя какво си мисли? Това е естествената и храна. Ага. През лято те се хранят с мухи, стършили, пчели. Тя не може да разпознае, че това е менте. Да, точно да го кажа. Както и с такива, които наподобяват сливи. Над реките, както не знам дали забелязал, има сливи. Да. Като паднат и кефалите и пастърите, първата работа е да отидат да ги лапнат. Не знаех. Браво. Както виждаш, имаме и мухички.
които... Това, коя риба го еде? Това кефала и пастървата. Кефала и пастървата, добре. Тук главно, нали, това е му риболов, което ходя най-често. Това ти е кеф да ловиш. Да, добре, после като е хванеш тази риба, какво е правиш? Едеш ли? Котвиш ли? Фърлиш ли? Не, аз малко съм такъв, че риба не взимам, а всичко, което това го пускам. И добре, тогава какъв ти е кеф от цялата работа? Удоволствие. Отиваш сред природа да се починеш на чист въздух. Да починеш, да избягаш от... Не, жената е плотно с мене, винаги навсякъде. Тя гледа там сега. Фаща даже повече от мене. А и тя ли злува? То там е малко, защото тя ако фаща, аз не хващам. Защото или закача някой камък, или някой риба, аз да я откача и... И виж, ли? Ако тя фаща, да, сигурност. Да, така. И имаме примамки, които са много реалистични. Тези са японски. Ех ти, японци, бе. Японците много... са натегнати. Малко на цаца ми прилича. Цаца с червено, червена гушка, не съм виждал. Ей, де, ця цветовете, да. Като ги махна, да. А това си естествена рибка. Това добре, тогава какво е това, що ме с червена гушка? Това е пастърва. С тия линии. Аз си как, че аз с рибата съм много скаран. Имаме и калинка. Е, бас, то гледа коста, бе. Българите просто разработваме всякакви много убийци. Сме добри, много, да. Сме добри. Вижте, калинка, виж, истинска калинка. Гледай. Такива виждал ли са? Сега да не подскочиш. Какво е това? Бобулечка. Е, бас, кефа. Ей. Това е главно за зимно време или лятото за костури. Каква риба фащам с това? Кефали. Кефалчета, идвам, вижте какво се случва с вас. Бягайте. Добре. Имаме един интересни, които тя много ги харесва, защото някой път си краде дизайна за ногтите от тях. Това са така наречените клатушки. И то това като бица, наброя, тя може да си ги ползва за обици. Да, може, става. Както са без контра на куките, так... ще заспи да, перфектно. Да, точно като бица, виж. Цък. Е, това е за много нитилни риби. Само че не аз да ги слагам. Имат едно специфично движение във водата и при водене, и при попазване. А ти това го качваш на долу на въдицата, нали? Тук има флуорокарбон, което служи за предпазване на влакното. Това бялото се казва влакно. Предпазване от влакното на от протриване. То е като корда. Така се го представи, само че рибите не го виждат. Знаеш, така питам, аз наистина съм много рибелова. Аз кодо е струно си, че риба ще избяга. Няма страх. Няма да мога да фана нищо. И това е, така се казва, завършика на линията. Това е карабинка. Връзва се на този флуорокарбон. Не знам да видят нещо. Аз нарочно съм взел малко по-голем да се видят. Връзва се флуорокарбон, откопчава се и се закача вече съответната премамка, която искаш. Сега, аз съм ти подготвил тук. Давай, казвай. Да видим дали ще можеш ще да ми мога, помогнеш. Давай. Донесъл съм ти едни от, може би, най-успешните премамки за мен. Сега ще разбереш и защо. Това са така наречените силикони, с които ловя както морски, така и сладководни риби. Да. Ти само можеш да видиш колко са реалистични и да ги пипнеш. Също ги пипна, да. Не хапят още. Виждам ги, аз виждам ги. Добре. Гледай какво яко. Това на кой ми прилича на нищо, но не мога да го разбера сега на какво. Това е само тялото. Да. Така, е тя на глава на теб. Точно с кумрия. Кумрия. Давам ти една глава. И сега какво трябва да правя? Сега ще обясня. Една кука. Да лова нашия оператор, като тръгва да бяга по гаджета. Тая кука фани ли няма пускане? Разбра ли, Николайчо? Фана ли те няма пускане? Взимаш тялото. Чек се, да, така. С острото на главата. Има една ситна финна дупчица. Да, видях я. Наобратно. Ай, така трябва да е. А, ти това да завъртя. Добре. Че аз вече съм малко... Да, наобратно, виж. Коя е глава наобратно? Това е главата. А, така ли? И сега буташ просто надолу. Така ли? Натискай, да, натискай. Чакай, че аз ме страх да не... Нищо не мога да стане, това силикон е толкова. Така ли? Да. Още малко. Оп. Ере, Николай, че още хвана. Почти. Нямаш кука. Аз без кука ще го хвана. Виж кой е яко. Нека да видят нашите зрители. Цък. Той не е готов още. Е, това е първата стъпка. Така, втората стъпка е... Фащаш се главата вече с едно истинска риба. Не, това звучи. Да, така. Куката влиза по този начин. Чакай, аз нямам кука. Имаш? Само не мая, че това не пощава. Вече буде.
Слава се по този начин. Че има ухо. Да, на плаща, че не са. Я да видя, къде вкарваш? Има ухо в телчицата. А, то долу ли излязва с много голям? И това, как, така го вкарвам? Да. Чакай сега. Така ли или? Да, точно така. И сега тръгваш просто да въртиш. Докато стигнеш е тази позиция. Ох, как да въртя, бе? Чек, че не те разбрах нещо. Тук нещо запецнах, така ли? Да, сега виж, трябва да е чак, е тук долу. Къде? А, ти това ли да върти? А, чакай, аз... Да, то е нормално, като съм дърводелец, така ли? Следва най-сложната част. Uh-huh. Трябва да завъртиш самото тяло. Ето, по този начин. Това? Да. Ами аз не разбрах как го завъртя ти. Сега ще ти покажа. Тук това не... Ох, това не го схвана. Как го завъртя? Я помогни. Ставяш си куката отзад. Да. Вкараш вътре в самото тяло. А-а-а. И ето това. Аз не видях, че вкара, да. Сега. И от тук. Тук е два най-пипковата част. Да. Не, не съм аз. Не, да, да не съм на Буда. Отваряш да. Коремчето. И вътре имаш една дупчица, в която трябва тази кука да влиза. Тук е надолу натиска. Не, виж, тя е наобратно. А куката е наобратно. Те виждат ли? Аха, да. И така. Това трябва... Това много пипка. Ме изнерват тия пипка работа. Да, и така. И виж, на пръв поглед... Тя, ма при тебе как стана това? Я да го видя. Виж, вътре има една дупчица. Мен, така ли трябва да е при мен, виж? Да. Правилно? Аха, добре. И сега какво правиме? Това е завършеното. Тук горе се слага въпросната карабинка, като предимството на този силикон е, както виждаш, куката е напълно скрита. Mm-hmm. Не е като при този силикон da. Куките да са... И сега това го качвам, закачвам на въдицата и... И си хвърляш. Да... И специфичното при него е, освен че е много реалистичен и много mm-hmm. здрав, рибата като го стисне и куката се появява. И... Опа! Да. А ти дава шанс да ловиш на места, които са силно добре. А ти каза, че като ги хваниш рибите, после какво ги правиш? Снимам ги и си ги пускам. А тя още е жива? Да, по възможно най-бързия начин, даже някой път, като сме запастърви, нямаш време да реагираш, само откачаш да си пускаш, понеже те са много нежни риби. Да. Примерно, ако не си темперираш ръката в студената вода, в която тя живее, може да я пресечеш и да умре. Така е, да. Добре, нещо друго трябва да кажем още за този спиник риболов, че трябва да приключваме. Ами хората, ако ходят сами в гората, да не го правят сами, постоянно да има някой с тях, понеже има и мигранти, има и влечуги, които не се понасят на всеки, има и такива насекоми. Много дълго това, да. Слушайте, аз не... И просто да не бъдат сами, някой път стават инциденти, падат са от скали. И ставал съм свидетели на доста неприятни гледки. Просто да не бъдат сами и да бъдат в райони, в които има обхват. Благодаря ти, че така ме запозна с този вид риболов, спининг риболов. Аз също се радвам, че те запознах. Научих аз за него. И ще се радвам да го практикуваш. Еми, ако остане време, ще ходим с нашия оператор Николайчо да ловуваме. Не ли така? Добре. Обещавам. Уважаеми зрители, вече аз имам ново хоби, спининг риболов. Изгледайте нашите реклами и идваме с новата кралица, царица на розата на Казанлък. Идваме след малко. Ако искате да участвате в часът на Марио, може да ни се обадите на телефон 0886-430402 или да ни пишете в нашата Facebook страница Часът на Марио. Обратно сме в студиото на Часът на Марио. Сега предстои да ви запозная с
56-та царица Роза на Казанлък и нейните две подгласнички. Здравейте, момичета! Здравейте! Как сте? Много добре. Много добре сте красиви. Благодарим. Как се поддържате тая форма? Направо съм изумен от вас. На училище ходите, пък кога тренирате? Тренирате ли нещо? Намираме време. Колко се станахте да дойдете тук? Прекалено рано. Прекалено рано. Вие сте много свежи. Сега, да кажа, победителката, нали, Неделина Неделчева, си ти. Точно така. Така, първата подгласничка е, че главата ми вече тия конкурси е Елена Николаева, да. В средата, нашите зрители ще я видят, и Мариан, която Григорова е най-в ляво от мен. Здравейте. Така, кажи ни сега ти изобщо как реши да се занимаваш, да участваш в този конкурс? Съвсем случайно. Аз никога не се занимавала с такива неща? Не, професионално никога. Аз съм бивш спортист по художествена гимнастика и може би оттам така имах тази фигура, стойка и поведение. Иначе си следях конкурса от много години и тайничко си мечтаях да дойде и моето време, за да се запиша. Аз да кажа, извиня, че те прекъсвам, че условието е да сте абитуриентки. Точно така. 24 тази година са участвали. Да. И ти си дебнела твоя момент, за да участваш точно тази година. И така да спечелиш. Е. Очакваш ли, че ще спечелиш? Няма как да очаквам, защото... Не да скромничаш. Не скромнича. Според мен имаше доста добра конкуренция тази година. Е, това е видимо, видимо. Но много силно се надявах. На мен конкурса като че ли ми беше фикс идея. Съставането и слягането си мислех само за победата. Само за този конкурс. Нито училище, нито гаджи, нито дискотеки, нищо. Само конкурса от сутрин до вечер, само конкурса, репетиции, тренираш. А ти, доколкото знам, сте в едно училище сте учили. Точно така. И трите, на един член ли бяхте? Не. Не сме, ние двете сме от един клас и сме най-добри приятелки. Заедно решихме да се пуснем в този спектакъл и в цялото това приключение. Тя е от другия клас и се познавахме преди това. Аз сме от друга група там. Друга паралелка, време, да. А, Б, В, не знам сега. Да, точно така. Да, да. А, добре, значи не съм много стар. А, Иба. Ето то, виж, как си е тръгнало така. Но това не означава, че вече няма да сте приятелки, нищо, че тя е първа, пък вие сте втори, трети. Запазили сме добрите си отношения, дори след конкурса. Няма злоба, всичко си е не, точно. Не. Как вашата класна ли е или класен? Като разбра, че ще участвате, нали, пък ти си спечелила, пък и вие сте, нали, първа и втора, как реагирахате? Много голяма подкрепа получихме от класните. Ето се реклама и за училището. Точно. Трите момичета, които са класирали на най-призовите места, да са от това училище. Те дойдоха и ни гледаха на спектакъла. Те бяха толкова развълнувани, колкото и ние. Пляскаха, викаха сигурно. Естествено, да. Там с плакати. А и за първа година се случва три момичета да са от едно и също училище. А как се казва училището? Да кажем името. Средно училище Екзарх Анчим I. Град Казанлък. Браво, така, град Казанлък. Чакай се, едно, двете бяхте от Казанлък, едната беше от... Аз съм от Павел Баня. Ти си от Павел Баня. Те са от Казанлък, т.е. Там в Павел Баня сега как като вървиш? Не, всичко си е по-старому. От гражданите също получих много подкрепа, както и да ми се радват. Така че нямам оплаквания. Кой ви честити първи? Млад баща. Кой ти каза? Ами той беше много емоционален точно в този момент. Разплака се. Дойде, да, точно. Разплака се и веднага дойде на сцената да ме прегърне. Да, еми, браво на вас, момичета. И при мен бяха моите родители. Те бяха много притеснени. Даже до малка степен, в малка степен не искаха да се записвам, защото си мислеха, че може би за пръв път ще бъда разочарована от нещо, но пък... Какво се случи? Аз съм в тройката и те бяха повече от развълнувани. Те наистина не го очакваха и повече даже може би се радваха от мен, не знам. Сега им доказа, видяхте ли, че мога? Сега... Ами да. Това мисля, че за трите ние за пръв път да се явим на конкурс за красота и за това беше много ново. Аз в принцип също съм, имам опит на сцена, аз съм певица. И да, пееш ти? Поп и джаз. Браво. Значи и от не е такава гледна точка. Не. И от такава гледна точка те се притесняваха, че може би това
няма да е моето и ще бъда до някаква степен разочарована. А смяташ ли да продължиш да се занимаваш с такива конкурси? Да, аз това и ще кандидатствам в Националната музикална академия в град София. И ми пожелавам ти успех. Благодаря. Да те приемат и там да има триши на тях, на светия ти. Аз първо ме поздравиха семейството ми, моите родители. И след това мисля да... Аз се занимавам сферата на красотата като цяло, но за мен също беше за първи път да участвам. Какво имаш преди сферата на красотата? С грим се занимавам. Ага, гримьорка съм. Да красиш улиците на Павел Да, и се занимавам с това да правя другите момичета красиви. Преди ми се е случвало да ги гримирам за този конкурс. Тази година не, понеже цялата организация и след всичко нямаше да ми остане време да се погрижа за другите. А имате си гримьор? Или ти да, имахме твоите колежки, екип, но в случая аз се направих сама, понеже се знам нали, най-добре какво да, ще... нормално е така. Ти осъзнаваш ли какъв успех постигна? Вече мина колко месец, някъде месец даже повече, малко, да. Малко, да, повече от месец. Осъзнаваш ли вече реално какво си постигнала? Какъв голям успех си постигнала и че ти ще представляваш Казанлък на конкурса Мис България? На самия ден, когато ме избраха, не осъзнах какво спечелих. Емоцията и еуфорията беше по-силна от мен и както каза и Ели, родителите ни изглеждаха по-щастливи дори и от нас. Но с течение на времето осъзнах, че короната тежи. Тежи, много е хубава между другото. Точно така, на мен много ми харесва и много се радвам, че спечелих, но с нея, освен с красота, се изисква отговорност, ангажименти. Защото не само на Мис България ще представям градът ни, ще го представям и в чужбина и на различни събития, което си е една огромна отговорност и не е само красота. Е, много си красива. Това вие трите сте много красиви. А други от вашето училище имаш ли други, които участват? Да. Само три. Имаш да, още? Аз искам да похваля нашето училище, защото на самият спектакъл има рекламни лица, т.е. фирмени лица и те избират едно момиче, което не е нужно да бъде царица, роза или подкласничките, което да представлява чрез реклама тяхната фирма. Всяко едно момиче, което спечели някаква награда в този спектакъл, всъщност е ученичка на Антим. И нашето училище просто доказа, че ние сме отличници, имахме 42 от 89 отличници на випуска. И всички красиви момичета учат там. Ето такава реклама направи, че да. Сега директора на училището. Гледай, какво става. Предполагам, във вашия клас има и момчета, те си как гледат сега на вас, нали? Вече повече ухажори ли имате? Ами, напълно, че даже... разраснали се? Даже стана малко обратен ефект. Да. Така. Според мен момчетата се стреснаха от това, че ние имаме някаква власт сега. И притесняват се. И защо така? Дори да е символична нашата власт, че ние сме господарките на долината. Еми, то ви трите, сега ставате по-силни. Обвързани ли сте или не сте? Аз не съм. Ние двете сме обвързани. А вие сте двете? Еми, значи, то при вас да има повече. Да. Те ревнуват ли вашите... Не, приятели. Даже много се гордеят. Да, гордеят се с нас, аз бих казала, там, че бяха там, предполагам, част на конкурса гледаха. Да. Еми, добре. Еми, ти пък сега пък ще имаш повече избор, нали? Повече фенове ще звънят, ще пишат. Ще видим. Сега ще можеш да избираш. А вие имахте ли някаква по-специална подготовка за този конкурс? Защото, доколкото разбирам, нали, малко ти, дето имаш опит, те двете нямат. Аз казах, че имам от гимнастиката. На мен това си ми е изградило доста... Да, ама сега друго е така да вървиш, друго е така да... Така е, но все пак излизанията пред хора и пред голяма публика ми даде много. Е, да, от тази гледна точка, да, бях, да, да, да. От сценичната треска, да. Точно така, да. Аз ме предвид, нали, вървене, нали, някакви по-специално вървене имаш, нали? Да, имаш на разходка по улиците. Моля? Хореографи си имахме, които се занимаваха с нас през цялото време. Имахме горе-долу около 2 седмици подготовка преди самия конкурс. Един и същ хореограф и трите? Да, не, на 24-те момичета бяха двама хореографи, един, който ни помогна с дефилето. Ами той, как така, как да кажа, защото той ви учи, нали? Да. Може някоя пък да скатае малко, да ни каже някакви неща, на другата пък да каже повече, ако иска да каже конкретно момиче да спечели.
Винаги има коректно отношение към всички и каквото се е показвало на едните, винаги се е показвало и на другите. Независимо от това, дали стоиш по-напред в танца, понеже имахме три кръга, два от които бяха с танци и с хореография. Даже бих казала, че и двата бяха с по-така сложна хореография. Всички се справиха. Ти изпревари въпроса ми, щях да питам, да, как, първи, втори кръг, нали, какво сте правили, с какво сте облечени? Вие ли решавате с какво сте облечени? Тази година концепцията на самия конкурс беше много интересна. Както казахте, в три кръга се състоеше. Първият бяхме деца. С плюшените си играчки. Ето и за мен и сега сте деца. Да, но все пак като едни дечица в детската градина. След това бяхме така подрастващи тинейджърки в училище. Да, в час. Първо ни изпитваха, като казвахме интересни факти за града, а после и танцувахме. За Казанлък. За Казанлък, да. Интересни факти, да. И накрая бяхме като абитуриентки, пременени с балните рокли. Е, много, това е било много красиво. Наистина супер. Беше. Радвам се. И другата година ще гледам да дойда пък. Уважаеми зрители, трябваше сега да приключим, обаче, както знаете, в моето предаване стават само изненади. Сега ми казват ухото, че ще имаме още един гост. Кой е той, ще разберете след рекламите. Идваме след малко. Готов ли си? Защо си го причинявате? В лазерно-естетичен център Оренда държим както на резултатите, така и на комфорта на нашите клиенти. Безкомпромисно, но и безболезнено. Оренда. При нас красотата не иска жертви. Продължаваме с нашите интересни гости. Вие сте с Часът на Марио. Сега казвам здравей на Цецо Елвиса. Ти ще ни разкажеш за твоето турне, което правиш за първи път на българска публика, Viva Las Vegas. Как реши да го правиш това турне изобщо? Здрасти, Марио. Здравейте всички зрители. Ами реших, че след толкова години, след толкова много успехи зад граница, защото буквално половината ми живот мина в Америка, Канарски острови, Англия, Норвегия и къде ли не. И съответно някак си се чувствах длъжник към българската публика. Все пак те от 30 години ме познават, знаят ме с какво се занимавам. Почетен граждан на родния град на Елвис, поздравителни адреси от Бил Клинтон, на първа страница в Майами Хералд, нали, въобще много неща. А не знаят де-факто с какво всъщност съм предизвикал този интерес в международен план. Така че беше крайно време и сега се чувствам най-добре подготвен, буквално зрял за това, което ще направя най-добре и това, което правя най-добре. А именно в случая съм събрал една огромна банда, 10 човека, с балет. Деца вика, не трябва да ходите до Вегас, за да го видите, то ще бъде във вашия град, това шоу. С костюмите, с блясъка, с светлините. Но то ще има песни и български песни. Ще има сега, 30, да. 60, 70, значи, шоуто се казва Viva Las Vegas и обхваща целият този период. Златните години на 60-те, 70-те години. На 60-те, 70-те. Там, където аз съм най-силен. Ще включим естествено Елвис, но ще има Том Джонс, Рей Чарлз, Рой Орбисън, Битълз. Въобще страхотни неща. В София концерта мина с огромен успех през май месец, претъпка на зала. Сега започваме нашето турне. На 28 август ще бъдем Добрич, 29 ще бъдем във Варна. На 30 сме в Шумен. Ето Шумен ще може да види това шоу. Те къде ще бъде? В летните театри? Или значи Добрич и Шумен са в летни театри, а Варна е в Брикпорт. В заведе, да, на морска гара. Да, така. Добре. И да не забравяме все пак, че сме на територията на град Бургас и съответно Бургас, аз много съм щастлив, това е последната дата, която анонсираме, най-новата. Супер. За 4 септември остава Бургас летен театър
И ще завършиме на 28 септември, след като сме дали вече децата на училище. Минала е тази еуфория на 28 септември в Пловдив ивент център. Така, понеже ти каза, че в София е минал голям успех. Наистина огромен успех. Мислиш ли да го повториш? Разбира се, всеки един изпълнител започва и свършва от София. Първо в София го направихме в най-известния столичен клуб, в който са пяли всякакви звезди международни и български. Ето сега последно даже Любо Киров си представи новия албум там, София Лайв Клуб. За да си направим, да се свериме часовника, аджеба, тая хубава българска дума, на къде вървят нещата и какъв е интерес, оказа се, че е голям. Всъщност това е една територия, която някак си комунизма забраняваше тая музика в България, но въпреки всичко имаше страхотен интерес към нея по времето на нашите родители, бащи, майки и така нататък. Те се връщат с носталгия към това, но същевременно в международен план има едно завръщане към ретро-винтидж музиката, защото това шоу е едно винтидж-ретро шоу. То е, дори мога да го нарека спектакъл, то не е просто концерт, защото ще има костюми, танцьорки, водещ, балет, както да, спомена, да. Водещ на конференция на шоуто ще бъде моят близък приятел Иво Танев, който ще разиграва викторини, ще анонсира. Самия той ще изпее няколко песни. Той всъщност е мой ментор и откривател, така че долу-горе музикалните ни стилове се свързват. И въобще сме подготвени наистина много интересно такова. Ами ти така като му го разказваш, то ще отиде, може би 2 часа може да отиде. Ами в София наистина отиде 2 часа, но аз имах много специални гости. Там беше Веско Зерлиев от Атлас, който пя Битъл, с Жоро Низамов пя Джо Кокър, мой приятел пя Том Джонс, в случая сега Иво Танев ще направим дуети на Том Джонс и той сам. It's Now or Never, прямо парче на Елвис, което е взаимствано от Соле Мио. Аз ще изпея частта на Елвиса, той ще направи оперното на своя. Въобще, така наистина сме. My Way с класическа танцорка, с пачка, за да въведем хората, че всъщност тия песни са толкова вече популярни, че са се превърнали в класика. Сега, ти каза София, нали сте стартирали? София, след това, значи, имаме Добрич на 28 август, да. 29 Варна, Шумен 30, 4 септември Бургас, 28 септември Пловдив. Други градове мислиш ли да обикаляш? Така, 5 дати, това е нещо като лятно турне, така и така сме базирани в този район. Знаеш, че ние всъщност изкарваме целите си лета тук около Влас, Слънчебрак. Слънчебрак беше, да? Да, Слънчебрак, Влас и така нататък. Сега ще слезем и надолу. И веднага след това, мислим, октомври-ноември да направим и други градове. Примерно родния ми град Търново сме замислили, Плевен, Русе и там... Велико Търново. Да, Велико, кажем. Велико. Не, нашето малко Търново. Да, аз съм от голямото. Ти си от голямото. От истинската столица. Да не се обидят. Софиянци, аз живея там, но все още смятам, че... Унази е столицата. Нито в родния град трябва да направиш. Родния град Търново, да. Мета ще се разсърди там, как големите градове отидеш. Да, трябва във Велико Търново. Даже 2 ще направиш. Даже само там. Между другото, Адел, какво направи? Хвана си Мюнхен и цялото е турне само в Мюнхен. Който иска да я гледа, трябва да ти е там. Замисли си, знаете пък ти ще обикаляш тук цяло гарми. И така турнето е много интересно. Значи, това искам да ви кажа. Важното е да се наблегне, защото хората са свикнали, нали, български Елвис, да се каже, че това не е трибют на Елвис. Смисъл, че ще се прави само на Елвис. Това е музиката от цялото това време. Обхващаме най-силните неща. И също така за десерт направихме с една сборна формация музиканти, с които пък си изкарваме целите лета по Слънчака и си караме кефа. И така направихме едно лятно парче. Сборна формация Жоро Низамов, автора на парчето Ники Доков и Марио Петров, заедно с много. Чакай, че като каза Марио, и се забързих за Марио, да си в проекта. Всъщност не знае. И кръстихме парчето Sunny Beach. Така че хората миналото лято пък
пък анонсирахме парчето, което ми продуцира да. Любо Киров, нали, най-сладките неща. Искам да разберат хората, че аз не спирам да работя и по другите неща, по авторските супер, си, да. По шоуто въобще. Ти там беше споменал нещо, че дъщерятите сте така надъхала за дъща, дъщеря ми ме надъха, вика, тате, айде, какво да. Става, не си правил давна авторски работи. Аз малко ги бях позагърбал, да, да, така да. Че дъщерите са много важни. Тя, между другото, ми е голям барометър и въобще нейното поколение, какво слуша. Смисъл барометър да знам какво да не правя. Да не правиш. Да. Сега, виждаш, че то в днешно време всеки няма някакви такива, както едно време. Като кажеш рок, джаз, поп, да, естрада. Малко се сливат, поп... да. Ти мисля си с някоя, нали, малко грубо. Колаборация. Да, колаборация с някоя фолка джика. Това беше на по-преден етап, когато наистина се правиха. Между другото, по-фолка имаше един период, в който правяха много стойност на музика и почти се сляха, да не кажа, с попа, нали, като звучение, като текстове, като работа. Но сега се върнаха в този първоисточник, който беше след падането на комунизма, нали, най-такъв гюбеклийски, как да го кажа, не знам. Мане, Кючек, нали, това в този си вид съм далеч. Но в този период, в който, примерно началото 2000-2001, тогава, когато Преслава направи парчето, примерно Лъжа е, което си беше истински си рок. Е, да, аз всъщност познавам и автора на парчето, който се е рокаджия, и трябва да ти кажа, че тогава дори, нали, ще издам една тайна само при вас, че съм имал дори разговор лично с нея. Айде да направим нещо, защото тя се... Анелия, примерно, ходиш с кожени дрехи, да, Преслава, да, да, праска. Да, да, да. Мето, значи мога спокойно да си... Зама беше направила такава една версия, да, не мога да го кажа, че е малко некултурно. Незама, дори записа това парче в тая му версия, но sophisticated го направи готино. Това му беше мечта, но имаше много дълги и мъчителни преговори за правата. Ма е весело песничко. Много, да. Тя всъщност тя стана песента на абитуриента всъщност. Е, браво. И за баловете, но... Незама ми е във всички проекти. Ето сега беше ми гост в шоуто Вива Лас Вегас, в това авторското последното ни парче Сани Бич. Ние сме си големи дружки с него. Така, и последно те питам, че трябва наистина да приключваме. Ти мислиш ли, примерно сега, както ще ходиш в Шумен, Добрич, Варна, Бургас, там нещо така, някаква изненадка да има нещо по-различен елемент или си следваш твоя сценарий? Ами, както казах, Иво, ще се разиграят някакви викторини, може да има наградки. Той ще ми бъде в момента специалния гост. Не съм се замислял за друг, защото в София ми беше лесно, че всички са ми под ръка там. Под да. Ръка и дойдоха с отворено сърце да участват. Колата? Розовата ли? Не. Ами розовата кола ми е в София. Не съм се замислял. То между другото за лятото върви, защото тя се е открита. Тя е открита, ама аз за друго питам, защото миналата година знам, че беше ти гръмна в главата. Малко като маймуна там, всички бяха накачулени върху нея. Да. Аз всеки опит, в който съм се опитвал да я покажа някъде. Тя между другото стартира точно от Албена. Те в Добрич много добре ме познава, защото морските ми ангажименти стартираха далечната 2003-2004 точно от Албена, и аз в Добрич си имам много такова. И колата всъщност пристигнала на митница във Варна и аз се разхождах из Албена с нея и всъщност паркирах и шоуто ми стартираше от кола. Беше си Лас Вегас от всяка. Аз, между другото, това е добра идея, нещо трябва чудно да взема да я вкарам. Тя е най-единствена в България, както и аз, така че ако искате да чуете нещо по-различно, монополистът Цецо Елвис, да ще ви представи, Вива Лас Вегас. Том Джонс, Елвис Прес, Синатра, Битълс, Рей Чарлз, всичко вътре. Плюс намигане към българската музика, Георги Минчев, Васил Найденов, нещо от Емил Димитров, което съм преживял със сърцето си. Всичко, което ще направя, ще бъде много искрено. Всичко преживяно излязло от сърцето ми. Няма такива клишета, просто защото е модерно. Много ще ми е странно да те видя в някое поп-фолк заведение тебе.
Аз съм бил, ходил съм на времето, как както вече казах. Честно казано, тия хора много ми се радват. Аз тогава бях водещ на едно предаване, което бяха продуценти Иван и Андрей Турболига. И то беше голяма лудница и всички скачаха отгоре и ми се радваха. Така, че... Благодаря ти още веднъж. Пожелавам ти успех на турнето. Да. И дай Боже. С новите дати. В другите градове, освен тези, които казахме, Добрич, Варна, Шумен, Бургас и Пловдив. След това, по-късна есен и къмто зимата, ще се отида в родния град Велико Търново и нататък. Да не се сърдят, разбрахте, Велико Търново, спокойно, Цецовес ще ви дойде на крака, не един път, даже може и 2-3 пъти. И се засрамете, почетен граждан съм на родния град на Елвиса, на моя роден град не съм. Така. Така приключи днешното предаване, уважаеми зрители. Весело, забавно, надявам се да ви е харесало. Ако пък ви липсваме до следващата седмица, влизайте във Facebook, пишете Часът на Марио. Може да гледате абсолютно всички епизоди и да пишете каквото искате. Може да ни давате съвети, кой да поканим, кога да го поканим. Може да ни хейтвате, да споделите. Защото всичко е безплатно. Чао, до следващата седмица. И кога?